Доцек влиза в бюрото за загубени вещи и пита: прощавайте, някой да е донесъл загубен портфел с пари вътре? Колко пари? 50-100 лева стигат. Вече се намираме в лека диско атмосферка. Така ще бъде. Добър вечер, уважаеми зрители. Здравейте, дами и господа, другарки и другари, турци и роми. И вие хора от неразнообразни етноси. Вие сте с комедийното шоу на Национална телевизия България 24. Политкабаре. Аз съм диско жокер. Аз съм Светлио Митев. Уважаеми зрители, понякога си казвам: ей така, само поглеждам се, намествам го леко и си казвам: защо бе, Светълчо, урод ненагледен мамина рожба скапана и зла, непрекъснато се заяжда с хората, които добросъвестно изпълняват своя професионален дълг на попрището народната политика? Защо така? А, свиньо небесна! И не винаги мога да си отговоря учтиво. По-често, като се запсувам едно такова тънко, дълго и непреходно, като почна да ги тегля едни на себе си, ау! Но пак изпитвам срам от себе си. Те, хората политически, се чудят само какво ново добро да ни сторят аз. Несправедливо и тенденциозно ги коря с тежки думи, а понякога и с лоши. Ето, например, днес гледкам си аз най-добро намерено на информацията в политическия поток. Той прекрасно ручейче. И както се казва в приказките, да не вземем да цунем жабоко, попадам на следното мило блато. Цитирам сайта Нов Нюз със следното заглавие: депутатите се местят в нова зала за 19,5 милиона лева. И допълвам: депутатите се местят в бившия партиен дом след 2 години. През 2018 година се предвижда да е готова новата им пленарна зала, именно там. Цената на това преместване ще струва на държавата 19,5 милиона лева. Сега, ще струва на държавата, престижно казано, бабината ти трънкина. Ще ни струва на нас 19,5 милиона лева. Защото държавата откъде взима пари? Да не ги внася от чужбина. Взима ги от нас, защото ние ги имаме. Ма ние не сме скрънзи, бе. Къде не отишли тия милиони? Докато се обърнеш, и вече си ги изфукал за собствената си вила на Бахамите, която се нуждае от нова замазка, а и яхтата,
каквато притежава всеки средностатистически българин, също нещо е почнало да се дави, така да кашля, по красивите рифове на Карибско море, които почти целогодишно никой от нас не напуска. Ей, едвам сварваме от тези екскурзии по света, луксозни, да се върнем в България да гласуваме, за да могат депутатите да си вършат народоугодната работа. Срамота за нас. Аз лично се срамувам. Ма не много. А сега следва сериозно и добронамерено послание към нашите мили парламентаристи. Следващия път, като се местите, най-добре да ви преместят на майка ви в онова тъмно и неблагоуханно усое, с което ви е пръкнала на белия свят, вместо да отиде до туалетната по голяма нужда. Вярно. Сега. Не е просторно. Но ще се чувствате наистина като у дома си. А в партийния дом, дето на времето комунистите си изгориха досиетата, предлагам да заселим вашите олигархични работодатели. Да си къркат уискито, да си смъркат кокаинчето и да вземат да се бобнат заднешком горе на върха на партийния дом, дето беше прекрасната шибана петолъчка. А сега се вее едно знаме, чийто смисъл нито един от вас, сладките ми депутатченца, не разбира. Айде, много здраве, ама не много. Уважаеми зрители, сега ви предлагам да отскочим, хопаля, назад в близкото минало на политкабаре и да видим една необичайна визуална интерпретация на случилото се тогава в ефир. Желая ви много любов, щастие, здраве, но най-вече приятно гледане. Уважаеми зрители, политиката е като мусаката. Всички в България я разбират отлично. Добре, че има някой, който от време на време да направи някоя ефектна заливка. А кой е най-добрият готвач на политическата манджица у нас? А? Кой е? Ако не, напоследък безпричинно обикнатия от мен премиер. Няма друг. Вярно. Напоследък е станал строг и делови. Сърдичичко. Кани се да плеска непослушници. Не можеш една дума на криво да му кажеш. Сърди се. А той, майко, лили, лили, като се разсърди. А, и веднага времето се разваля. Днес по едно време в офиса, така, страховито притъмня. И кога гледам по телевизията, у мониторче, дават телевизия. Гледам момчето по време на парламентарен контрол, го е досали. А сега нека да видим една анкета, в която ви попитахме къде искате да отидете на почивка през лятото. Какво отговорихте вие? Къде искате да отидете на почивка през лятото? Германия. Защо? Защото там ми харесва. Менталитетът е друг, хората са други. Живяла съм там, израснала съм там и затова искам да отида там. На Златни пясъци. На Ахтопол. На море? Къде на море? И къде? Аз обичам да ходя по Южното Черноморие, примерно Приморско. Значи сте си почитател на родното море, не на чужбиното. Ами да. Какво му е на нашето море? Има някои недостатъци в сравнение с чужбина, разбира се, по отношение на обслужването, но ние пък ходим на място, където всичко е окей. Аз съм доста възрастен човек и няма да я на почивка. 84 години съм бил достатъчно в живота, съм ходил по комунизма на почивка. Аз съм герой на социалистическия труд. На Българското Черноморе. Къде? В Созопол. А защо не в чужбина? И предпочитам българското. В Гърция. Защо? Защото ми харесва морето, водата. А ти къде искаш да отидеш на почивка през лятото? Ами, на моето. Хубав ден! Благодаря! Скъпи приятели, аз на почивка няма да ходя. Нямам парички. Затова ще се стоя тук и няма да си почивам. Ма така ми е по-добре. Както и да е. И без това нямам приятели. С кого да отида? Сам? Пак се натряскам и се изгуба някъде по морето. Без да съм заклет киноман, аз имам своите пристрастия в областта на филмовото изкуство. Сега, безпричинен резък преход, но се случи. Какво да се прави? И тук нямам предвид благословеното от Бога порно, което е източник на трайно вдъхновение и пълна релаксация за моя иначе толкова непретенциозен организъм и ум. Тук има, нали? Порнофилмите не са филми. Те са
проникновени и искрени видеоразкази за привързаността между хората, а понякога между хората и жените, и в по-редки сублимни случаи между хората и животните. В случая не искам да говоря за тях. А за далеч по-тривиални продукции на киното и телевизията, съзнета и човешко ангажирано съдържание. Не мога спра да мисля за това порно. Любимите ми филми, разбира се, са комедиите. Но това, което винаги е разтърсвало душата ми, са филмите на ужасите, хорърите. Първия път, когато видях хорър, олелей, веднага установих, че ме е страх да го догледам. Най-вече заради настойчивата глупост и почти пълната липса на инстинкт за самосъхранение у главните герои. А ще бъде откровен. Така. Виждаш, значи, някакво дървено имение в убити цветове, така, по средата на нищото, нали? Вият си над него гарвани, грачат, лошо, предупредително. Плашилото в двора е стар човешки скелет. На един от счупените прозорци на втория етаж свети свещ. Какво да прави, освен да свети? Има и други неща, ама те не са за сега. И огрява с трепеливия си пламък някакво бяло лице, което недвусмислено така се взира към теб. И ти, вместо да си биеш към чистите със 100 и да напуснеш незабавно тая нездравословна територия с умерен, но мъжествен писък, нещо като а-а, нали така, това е мъжествено, но умерено, взимаш и влизаш в къщата по къси гащи. Какво очакваш да се случи? А? Някой да те посрещне с торта и какао? Или с брадва? В тъмния коридор. Разбира се, случва се второто. Не стига това, ми съвсем скоро пристигат твоите весели приятели, глуповати тинейджери, които те търсят за някакъв купон и решават да си го направят в същата страховита къща. И докато зрителя се усети, настава почти шаговита кланница. Спасява се само един юнак, така приятно момче, който се прибира в къщи, където с брадвата го чака баща му. Най-много страх съм брал, като гледах Паранормална активност. Ау! Между другото, вкъщи е същото. Местят се предмети, драска се по стените, мирише странно. Добре, че го отдавам на присъствието на котката. Иначе до сега да съм изперколясал. Ай, ще се побъркам. Точно такъв сън сънувах и тази нощ. Нанасях се в просторен луксозен мезонет. Това никой не ми се случи, затова го сънувам. И бях много щастлив, докато не се оказа, че е обитаван от зли сили. Толкова зли, че по едно време ми скриха дрехите и трябваше да избягам от обсебеното място, чисто гол, както баба ме е родила. Друго ключово място, обикнато от авторите на страшни филми, разбира се, е гробището. Гробището! Затова искам да ви разкажа една история, която се случила точно там. Една баба, доста така възрастна женица, посетила местния парк за последен отдих, но забравила къде се намира парцела на покойния мъж. По едно време срещнала един подпийнал гробар, който седял на един надгробен камък и жулял парцуца. И го попитала. Прощавайте, младежо, ще ми кажете ли къде е парцел номер 46? А гробарят повдигнал рамене и казал: абе, като не си помните местата, бабо, що ставате и само се разхождате, бе? А сега, уважаеми зрители, ви предлагам да видите една специална продукция на Политкабаре, в която двама братя по майка, но не и по душа, ще се срещнат, за да си поговорят за книги. Вижте Митко и Кънчо този път в библиотеката. Приятно гледане! Митко, трябва да те попитам нещо. Понеже си много семпал, ти някога книга чел ли си? Е, как бе, брат ми? Чел съм Кама Сутра. И какво е Кама Сутра? Учебник по борба. Моля, какво говориш ти, бе, дете на природата? Какво се принкизнуца, бе, брат ми? Учебник по борба е. После някой простак нарисувал пишки по картинките и станало страшно. Ето такива, както и да е. Уважаеми зрители, сред медицинските специалности надали има по-благородно занимание от професията на хирурзите. За разлика от философите, тези светли личности наистина познават човека из основи.
Виждани от незапознатите профани като образовани касапи, всъщност хирурзите са хора на трезвата и хладна мисъл и на хладното, така прецизно острие на скалпела. Те режат не за да намалят заплата, а за да дарят живот там, където той вече си е, а така, събрал куфарите и се е наканил да излезе в трайна отпуска. За щастие все още не съм лягал на операционната маса, но съм сигурен, че това е място, където човек може да възложи всичките си тревоги на Бога. Като посещение в НАП и персоналното участие в хирургическа операция е с неизвестен изход. Но това прави живота много по-интересен. Излизаш от упойка. Изведнъж се озоваваш в нов свят, където вече нямаш нужда я от бъбрек, я от бял дроб, я от дясна ръка. Един вид вече не вземаш толкова пространство в света. Нали? Станал си по-компактен и удобен. Това е звука на компактното. Нали? После влиза усмихнат хирург и пита ведро: как се чувствувате? И сега и той има право да се пошегува в дългия лекарски ден, нали? Може да е позабравил у вашето тело некой друг кохер или недопушен фас, след като ви е зашил, но в края на краища вие не сте чанта с цип. Ще се справите? Не сте малък вече. Може дори след перфектна операция на апендикс, ако медицинските сестри се разръкопляскат в операционната. Странно, този път не ме заболя, като се разръкопляска. Така? Хирурга? Да ви резне ей така на бис и сливиците. Ма това е за разкош, бе. На един международен симпозиум на хирурзите, трима колеги, съответно от Франция, Русия и България, коментирали помежду си своите постижения в професионалното поприще и вече се били поналющали с денатуриран спирт. В това фантастично състояние на духа, което съм изпитвал многократно, в това фантастично състояние на тялото, техното въображение започнало да описва мощни каскади в света на хирургическите чудеса. Французи наоригнал огнеопасно и се похвалял. Преди седмица ми донесоха един наш пилот. На три части. След тричасова операция го заших и сега пак е пилот. Руснака кимнал разбиращо, типично по-руски, е така. И казал: а на мен преди седмица ми докараха един наш космонавт на 30 части. След 6 часова операция го заших така и сега пак е космонавт. След това французина и руснака погледнали очаквателно българския си колега, който поклатил глава и споделил: а на мен вчера ми донесоха едни уши и един гъз. За 5 минути ги заших и сега пак ми е шеф. А сега уличният философ Митко ще ни съобщи откровенно една информация за това докъде може да стигне мързела на едно куче. Да го видим. Опа, разговор между приятели. Абе, ти знаеш ли, че напоследък моето куче е станало много мързеливо? Как така? Ха, преди като искаше да го разхожда, ми носеше на шийника си, а сега ми носи ключовете от колата. Айде. Обичам тази костенурка. Скъпи приятели, аз не съм лош и циничен човек. Не съм. Може от време на време така да ми се къса ластика и да напсувам някоя мила, трудолюбива пчела. Но това е рядко. Все още храня у себе си ненакърнена вярата в чистата любов и нейната вечност. Понякога се събуждам сутрин и си казвам: ето бе, денят е прекрасен. Хората някъде се обичат. Грее слънчице, розите цъфтят, блеят весели агнета по поляните на любовта. Представата за интимната идилия, която управлява света, не ме напуска нито за миг. Както пееха на времето Beatles, а те не го правяха само за слава като звезди Киремечиев. Всичко, от което се нуждаеш, е любов. Въпреки че романтично погледнато не е зле да има и малко ръца-пръца сега. Защото проверена истина е, че душата иска мечти, а дупето – приключения. Това го знаете. Защото любовта е цялостно изживяване, което реално погледнато струва някой лев. Даже пингвините носят красиви обли камъчета на обикнатите от тях пингвинки. Трябва да го пробвам този номер. Не че искам да гнясвам пингвин, ама ще занеса едно жълто паве на някоя мадама. Па да ви, мога да кандиса. Те напоследък не са много умнички. Абе, не са. Кифлата отлично знае какво иска и ако го доставите, ще заприличите на безимотен пингвин ни повече, ни по-малко. Понякога изтънчената любовна поезия, да ме прощавате, се оказва решаваш ход в сложната партия на любовта. Е2, Е4, С17. Няма значение.
Но не в смисъл, че ако ти е като на кон, царицата пада на Е4. Не в този смисъл. Поднасил съм на дамата такива непреходни романтични строфи, като... Сега ще рецитирам, ще е страшно. Обичам те душа и ми ида да те удуша. Да влезем двамата под душа, да те подуша и ти го намуша. И после ще попуша. В 9 от 10 случая резултат от такива любовни станси е незабавен световъртеж, но не озамаяната и трогната девойка, а в моята глава, която се е позавъртяла така на североизток от справедливия шамар. Аз все пак вярвам, че трайни интимни отношения могат да бъдат изградени върху чистата любов. А не само върху чудото на идиотския потребителски кредит, вложен с безпаметна любовна глупост в една по същество меркантилна сексуална връзка, на каквато се още се надявам. Добре, стегнах се. От богатата торна любовта понякога разцъфват красиви цветя и над поляната на сърцето започват да жужат радостни интимни пчели. Жужу, жужу. Искам да ви предам един непосредствен диалог между двама доста влюбени и доста женени люде. Тя, обзета от необясним гняв и деструктивни емоции, е така леко играе едното око, го упрекнала. Как можа така зверски да се напиеш вчера на погребението на мама? А той е казал, вчера не съм бил пиян. Тя сложила ръце на кръста си, на нивото на гърдите от възмущение, и креснала. Не бил пиян, а? Така. А кой се изправи върху ковчега с думите... Тишина! Нека сега да дадем думата на виновниците за това мило тържество! Нека този час да видим уличния философ Митко с една негова проста, много проста като него, но убедителна житейска максима. Те го те! Житейска максима! Работата и осотиен да ми я турат, панела да я пипнем! Хайде! Уважаеми зрители, всичко е в подхода. На времето Хитлер, вместо да се скъсва от работа да прави евреите на сапун, просто трябваше да наеме двама-трима от тях и да им даде неограничени преференции за производство на сапун. И те щяха да свършат останалата работа, която днес е заклеймена като античовешки престъпления, холокост и масово недостатъчно изтребление. Тоест, и в бизнеса, и в личните взаимоотношения трябва да изберете подходящия метод, за да постигнете максимални резултати. Например, ако съседите ви подозират и задочно курят, че системно пикаете във входа на кооперацията, следващия път в потайна доба оставете там един така спираловиден тафтак. Не, това не е вкусно. Обвиненията ще отпаднат от само себе си и никой вече няма да си спомни за дребните ви прегрешения. Въпрос на подход. Трябва да качите мизата. Ако някой постоянно паркира на мястото ви пред блока, намерете технологично време да изпишете с нежен пирон на капака му някой философски въпрос. Уверявам ви, това има поразителен ефект върху съзнанието на нарушителя. И той по естествен път започва да страни от това паркинг място, където се случват такива задочни интервюта по нежната претенциозна повърхност на БМВ-то му. Ако студентите над вашия апартамент слушат до късно силна музика и въртят бесни купони, не се разправите лично. Просто оставете под изтривалката им пакетче марихуана с бележка «Сега идвам плюс името на един от студентите». Колко хитро. И се обадете на полицията, за да установи фактологическата ситуация. И това не е мръсен номер. Това е само насърчение към тези, които водят по-хубав живот от вашия, да понесат тежката отговорност за това. Вие така само им помагате да влязат в реалния живот, подготвени и задържани от органите на реда. Защото на моите хора трябва да се помага всячески. И на мен трябва да ми се помага, ама никой не го прави. Но на тях трябва да се помага да изживеят веселите си дни, колкото е възможно по-динамично. А какво по-динамично изживяване от един проникновен разговор с следователя, който ще обърне цялото им същество към откровенност? Подходът решава всичко, което иначе е останало нерешено с груба сила. А най-важната черта на добрия подход е искреността. Сега ще ви предам един искрен разговор между младеж и една засукана шефрантия. Господ да ги благослови и дано има повече от тях, който се състоял в бара. Той попитал госпожицата, искаш ли да те поканя на вечеря? Тя отвърнала, не. По принцип не имам вечерно време. А да отидем на кино? Не, имам си торенти.
Тогава да погледаме заедно телевизия. О, не. Изхвърлих си телевизора преди година. Няма абсолютно нищо интересно за гледане. Добре де, не се отказал младежа, защото в панталона му се кокорел. Един звер. Ела тогава у нас да разгледаме едни снимки. О, не, пак се фръцнала мадамата. За какво ми е да гледам снимки на някакви непознати? Окей, окей. Кажи ми какво обичаш тогава. Не издържал той, а тя се усмихнала и казала... По принцип обичам секса, но като гледам те, това малко те интересува. А сега, уважаеми зрители, искам да ви покажа едно видео от YouTube, в което ще видите дълбоката привързаност на едно изключително талантливо куче към пианото и неговите музикални импровизации. Вижте видеото. Той не само свири, той пее, той композира. Това е едно вдъхновено куче. Само да не ви е вкъщи. И така кахърно пее. Скъпи приятели, майката природа не третира равнопоставено мъжките и женските екземпляри. Никак. Ни най-малко. Наскоро научих една научно-популярна биологична информация, от която сърцето ми, той иначе толкова полезен мускул, който до момента не е спирал повече от веднъж два пъти, се сви като пресована мушмова, а аз се натъжих и възмутих като дете, което за първи път през живота си установява, че няма такова нещо като вкусен жълтсняк. Някой просто е пуснал една вода на детската площадка през зимата. Мрачен спомен. До знанието ми достигна печалната и несправедлива вест, че женската тарантула живее 40 години, а мъжката, от трагично същество, само година и половина. Срамота и ужас, вятър и разстройство, възкликвам аз, старайки се нескопосано да заместя думата карамба. Представете ли си, бедната мъжка тарантула, бедната, тъмън изкарала една казарма и се гътва, без да може да разкаже и един спомен за това време на малките паячета, докато женската космата гад, защото тарантулата е космата, живее на воля и трови нервите на поне още 39 достойни тарантула. О, о, бедни ми тарантул, защо не умря при Гредетин? Но литературните алюзии са ненужни, защото за мен е безспорен факт, че женската тарантула така скъсва нервите на мъжкия си партньор, че той не може да изкара и 2 години трудов стаж. Когато пая женка там оплел, оплел мандалото на смъртта, хлопва, хлоп, така е по-хлоп, и той се пренася в един по-добър свят, където няма женски паяци. Някой, разбира се, би казал, че по този начин майката природа, майка и на майката природа, осигурява по-добро продължение на рода. Ще се измислят и други. Още по-тъпи оправдания за тази несправедливост, но всички ние, мъжете, знаем защо е така. Защото сме добри момчета. А женските свинени рупат като суроватка, ако изобщо тя мога да се рупа, защото по принцип се рупат руколи и не им дреме. Мъжете са способни на всичко, а жените на всичко останало. А сега от поучителния свят на тарантулите да се пренесем в света на хората. Тоя свят, където се случва следната ситуация. Един пич, аз съм пич, се скарал с гаджето си, но тя се фръцнала, след което отишла сама на дискотека. Късно вечерта, към 2 часа, което си е направил сутринта, младежа получил SMS, който гласял: да знаеш, че си лягам сама. А той върнал съобщение: никой на тъще, нали? Още по-възпитателна и справедлива е следната история, при която един мъж попитал жена си: мила, моя жено, какво ще направиш, ако спечеля от тотото? А тя е хидно казала: ще ти взема половината и ще напусна. Тогава той се усмихнал и съобщил: спечелих 12 лева. Ето ти 6. Айде и се разкарай. А сега, уважаеми зрители, нека да станем свидетели на едно непряко ексклюзивно включване от нашия репортер Кънчо, който ще ни съобщи нещо за ранната версия на Фейсбук. На времето, като бях малък, пак имаше нещо като Фейсбук.
Наричаше се контролно. Пишат и мислят само няколко души, а останалите преписват и се надяват да не ги хванат. Дойде и момента за прегледа на кратките вести от деня. Те са прекрасни малки информацийки. Ще започнем с кратки свидетелски показания за един инцидент. Те са следните. Снощи у нас влезе крадец. Търсеше пари. Аз станах. И търсихме заедно. Едно обобщение. 150 милиона долара бюджет. Три екипа. 12 снимачни локации. 7 години продукция. България, Замунда, Гудето 8-2. Сериалчето става. Изстрадана истина. За някои чувства не се разговаря. За тях само се пие. Животът не е приказка. Ако си загубиш обувката през нощта, значи си кьорки тук пияна, а не пепеляшка. Съждение за силата на човешките взаимоотношения. Каква хубава дума, я произнесох както трябва, но на какво се прецаках. Една връзка се счита за стабилна, когато в салатата започнете да слагате лук. Едно чисто сърдечно признание. Пия само в дните, които започват с П. Понеделник, па вторник, па сряда, па четвъртък, петък. И ще завършим с една интимна ситуация. Тъмна нощ, леглото трещи, чуват се стонове и въздишки, чува се глас. Как се казваш? Иван, а ти? И аз. Нека сега дразновения репортер Кънчо да ни осветли с едно необичайно годежно послание. Да го видим. Годежно послание. Нека този годежен пръстен символизира факта, че още не искам да се оженя за теб. Но се налага да оставя капаро. Финалната ми история тази вечер е почерпена от света на почерпаните хора. Няма нищо благородно в това по цял ден да си стоиш вкъщи. При благоверната пача и с предан поглед да очакваш поредното и поръчение или свинска емоционална реакция. Ако искаш да оцелееш, трябва да използваш всеки възможен момент, за да напуснеш зоната на отговорните семейни задължения, които впрочем са в основата на причините за рак. Здравето ти и оцеляването ти зависят от това да се чупиш по някое време и да пишеш деня дъждовен. Важен, неизбежен ход, който гарантира, че поне още няколко години ще се мъчиш като грешен последовател на станата в чистилището на брачния хомот. Една отрудена представителка на омъжените жени с вечните мазни ролки и половин маска за лице на основата на копари вкиснала сметана, наредила вечерта на съпруга си. След сей така, както си по пантофи да изфърлиш буклука, че сме се осмърдяли. Мъжът и мъдро кимнал и слязал. След повече от 12 часа блаженно отсъствие и във видимо алкохолно повлиян статус, се прибрал и пред яростния поглед на съпругата си обявил: Миличко, нямаш представа колко далече са преместили контейнерите за буклук. Това беше всичко в Политка Варе за тази вечер. Останете с програмата на Национална телевизия България 24 и предаването Точка на кипене, което ви препоръчвам. От мен Светло Митев, лека вечер и много усмивки. Софийския зоопарк кани всички посетители на ново екстремно изживяване. Ден на отворените врати.